Рафи! Go! I know what you need, yeah. Just a moment, let it breathe, yeah. You wanna rock it, so do we, yeah. Just take your time, let me know when you're ready. 1, 2, 3, 4, here we come to knock at the door. Wave your hand in the air. Music makes you wanna move and you can't take anymore. Wave your hand in the air. Eh, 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 oh, eh, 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 oh, eh. 4, 3, 2, 1. Eh, oh, eh, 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 oh, eh, eh, oh, eh, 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 oh, eh, eh, oh, eh, eh, oh, eh. 4, 3, 2, 1. Get it pumping, get it jumping, get it moving, make it grooving. From your head, yeah, to your shoes, yeah. Don't fight the rhythm, let it take control of you. 1, 2, 3, 4, here we come to knock at the door. Wave your hand in the air. Music makes you wanna move and you can't take anymore. Wave your hand in the air. Oh no, oh no, yeah, yeah, oh, oh, oh. Wave your hands up in the air. Music makes you wanna move and you can't take anymore. Wave your hands in the air. 4, 3, 2, 1. Come on, come on. 4, 3, 2, 1. Come on, come on, come on. Eh, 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 oh, eh, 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 oh, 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 eh, eh, oh, eh. 4, 3, 2, 1. Eh, oh, eh, eh, oh, eh, eh, oh, eh, eh, oh, eh, and 1, 2, 1, 2, 3, 4. Eh, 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 oh, eh, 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 oh, eh, eh, oh, eh, eh, oh, eh, eh, oh, eh, oh, eh. 4, 3, 2, 1. И тук фойерверки. Привет, привет. Заповядай на Много умия ми е драго. драго, на те вида, сядай и дайте се вика да те почваме веднага. Така, хвърли го, така. ако ти пречи, Опа. там го служи. Стунджи, голема подкрепа. Здравейте, да, мерси Даде много. отзад. То бяха и ни битове, едно нещо, някой път и мене мога да ме подкрепиш в този живот. Ама отпред. Знаеш ли какво? Аз понеже съм четвърт армеец Така ли? и баба ми ме научи, като бях малък, да броя и се сещам как е, нали, това 4, 3, 2, 1 на арменски. Аз ще започна в обратен ред, за да не се объркам, а ти можеш ли да продължиш текста на английски, ама на арменски? Абе, малко ще ми е трудно да ти Как кажа. ще звучи? Да, ще е трудно. Искаш и аз не да ме чуеш да броим? Айде 3-4. Мекер, гу, керек, чорс, хинг и така. Точно така, точно. Добре. Ти Браво. представя ли си как ще звучи това нещо на арменски? Ами, представил съм си, но не се получава. Странничко. Никой няма забравя на времето. Гледах някакво интервю с групата Europe. Една хард-рок група Final от далечно. Ти си много запознат като за малък Ето, човек. това има най-известно. И ги бяха питали, да. Ами, нали, на шведски как и те казаха, добре, нали, само за вас и изпълниха The Final Countdown на шведски и беше много забавно. Изобщо страшна работа. Някои песни просто
си пасват за определен език. Пък и по принцип тази песен е по-така, точно Иван Москов каза, комерциал. Нали, който е направен просто за да рада публиката, денс, песен и в дискотеките, когато си да подскачаш и да се кефиш. Радват ли ти се хората? Ами да, радват се. Ти си радват се, симпатично всъщност, се, да, шо аз би се радвал. за една година изкарах една песен малко като абсурд правя и аз. Но Има и по-големи рекордьори, бе. Каризма изкараха за 7 години един албум, така че имаш Така да ли? ги гониш. Да. Даже и нямаше един албум. Не, най-накрая изкараха, Едвам. но за 7 да, години. значи наистина имаше така лека пауза направих веднага след, което не е хубаво след Формат. формата, но като цяло сега предстоят да излязат доста неща. Подготвям Вече съвместни има. проекти, да, и също освен това и самостоятелни неща. Така Браво, че скоро ще супер. се чуят. Айде, дано. Защото една Не годинка. става да. Не Трябва и става. вече и думички Трябва и да нещо има, да. друго. Бе, пич. Чакай сега. Музиката е сериозно нещо за теб вече, нали? Вече да. Едно време беше повече, нали, да слушам така музиката, тъй като повечето хора може би знаят, че аз нямам музикално образование и съм малко така, да се каже, неук в сферата. Това не винаги е зле. И да, Верди но- не е имал музикално образование, обаче виж какъв композитор. Да, далеч сме от Верди, но... Да. Ама не, виж какво, много е важно човек да знае къде е Наистина, празник. да. Знаеш ли какво? Ако не беше минал през този формат и не беше излязъл от него, щеш ли така музиката да е толкова сериозно нещо за теб или щеш? Не, да за мен продължи винаги да тя е ходиш? била забавление и може би това беше един от поводите да бъда така успешен във формата. И след това, естествено, стана така, че и го спечелих. Но просто Защото човек, не когато си се вземал забавлява... нещата толкова на сериозно. Ами да, и тя е стара мъдрост. Конфуций го е казал. Ако човек прави това, което обича и обича това, което прави, няма да има нито един работен ден в седмицата и в годината. Ти Така това ли че- си пожелаваш? Защото аз между другото съм почти на път да нямам повече работни дни, защото все правя някакви неща, дето ги обичам. Викам да не са те уволнили. Не мога да ме уволнат, защото даже не са ме назначили. Добре. Аз съм тук така, минавам. Да. Българска национална телевизия е много любезна. Разбира се. Да ме търпи, Винаги. това е заради групата, нали? Поне има и музиканти като хората. И добре, че групата Благодаря. да ме търпят и мен. Добре. Обичам да питам повечето ми гости, или поне според сценаристите обичам да Да. питам повечето ми гости. Кой ти е дал първият тласък в живота, в света на музиката? Кой така ти е дал най-големия съвет? Ами, всъщност, може би баща ми е човек, който ми е дал първите съвети. За музика? За музика. Всъщност, той баща ми е бил барабанист в Тоника едно време. Но, да. но още в началото на Тоника, когато Тоника е била група с бенд, когато Стефан Дионов още тогава са тръгвали в казармата, преди да влязат в казармата още. Аха. Говорим отдавна, нали, доста Това отдавна. по бургаска линия, нали? Да, Ти си доста главарче. отдавна и така всъщност той ми е дал, но той ми каза, че аз съм барабанист, колкото и Мамалев е барабанист. Извинявам се, ако ме слушам за Мамалев, но... Не, то Да. няма ти се Не, разсъди. наистина, свирил съм на барабани, но съм трагедия, честно казано. Много е зле работата. Осъзнал съм, че не съм роден за това нещо, но така, реших, че трябва да пея, може би. Супер, браво, пожелавам ти успех. Това не е края на разговора, нали? Защото като Разбира някой се. му пожелаеш успех и... Чао. Не, чакай, че сам много интелигентен въпрос ми хрумна и докато те слушах и го забравих. Или Случва стунджи се. за думка. Чакай сега, нещо дали беше свързано с Тоника. За бенд като каза, да. Да. С бенд правил ли си нещата? Примерно, аре, ти сега само ама Да. предстоят някакви нови неща. С група свирил ли си? Ами иска ми Знаеш ли се, тръпката иска ми се, да. Няколко пъти, наистина не ми се е случило много пъти да пея с бенд и въобще да работя Ама си е друго с музиканти. С музиканти, на живо винаги е по-добре и има друга тръпка. Добре, от новите неща, които правиш, ще има ли така? Ще има. Сега вече подготвям точно нещата, които най-обичам. Всъщност първата песен, както казахме, е Денс, който беше насочен изцяло, за да, как да кажа, да направим един бум. Тя си е мислена Да за направим това бум, нещо. да. Стана ли бум? Но, Стана. да, но това, което всъщност пеех в X Factor и след това искам да пея, си е фънк. Фънк, R&B и така музика, която на мен наистина най-много ми допада.
Джамиракуей харесваш ли? Той ми е фейворит, нали? Той ти е Да. фейворит. На души. Той, разбира се, от старите, Принс, Джеймс Браун ми е идол. Просто там не говорим. Въобще движение като перформер, нали? На сцена имам няколко изпълнители, от които така черпя вдъхновение. И това са Фреди Меркюри като поведение на сцената и излъчване. И Джеймс Браун като движение, нещо уникално. В днешно време така или иначе трябва да се миксват тия неща. Да, в днешно време виждам един, който го прави това успешно и даже беше в класацията, Бруно Марс. Един уникален изпълнител. В началото ми беше много лигав нещо с тези баладите и не го харесах, честно, не го харесах, но сега ми е наистина един от любимиците. Добре, на барабани много ли си зле? Абе, горе-долу. Чат-пат бия. Я искаш ли да дръннеш малко на стунджеви, той ще пусне, това не се случва. Мен малко ме е срам, защото Аз- тук е най-добрия знаеш и какво? сега аз да... Той Гледай сега. докато отиде до тоалетната да свършиш малко работа вместо него. Ако искаш да се излагаме двамата, аз мога на пияното Мерси. тук при Ясен нещо да свира. Ужас, аз си отивам. Не, гледай сега. Това ще затвърди позицията ти в тази телевизия веднъж за винаги. Ма да Защото... стана ли искаш или? Не, стой си. Аз си тук. Добре. Готов ли си, Богосян? Да, Знаеш- а децата да не гледат не е добре. Да, не е добре Знаеш, за ушите. нали, да. че има един драматург, Ерик Богосян, такъв. Има, Пише да. много успешно. Дай сега да направим с теб един дует, който винаги да разберат, че не това е нашето призвание. Разбира се. Готов ли си? Какво правим? Почвай ти. Айде, Почвам. Какво да почвам? каквото искаш. Каквото искам. Да. Чакайте го сега. Добре, че пресла малко да ни говори. Гейса. Браво. Рафи Богосян! Гейса, колкото и да сме зле... Има надежда. Това си е за аплодисменти, между другото. Драги зрители, там от другата от страна на другата екрана страна може на да екрана. поръкопляскате малко. Да. Защото ние сме чак Пляскайте, толкова защото отворени. това е много е сложно. Между другото, който не е свирил на барабани, си няма да представя какво е да си движиш всяка част от Сега тялото. разбираш ли ти, начин. защото аз го разбрах. Колкото и да сме зле, като някой, дето по-добре ги разбира нещата, застане зад гърба Да, ти, и почваш да изглеждаш страшен. абсолютно Цел- най-хубаво на буфо синхронала пък е перфектно, На нали? буфо, нали? Правиш така, нали, клатиш се. И няма шанс да пееш фалшиво. на Разбира буфо. се. Седи да си. Чакай да тук какво си написали още. Последният въпрос, 13-ти, който е фатален, но аз ще го задам, не че си тръгваш. Аха. Какво ти предстои през 2013, освен всичките нови проекти? През 2013 ми предстои най-вероятно да замина септември месец за Англия, тъй като мисля да ходя да следвам. Какво? Ами, каквото учих преди, всъщност аз съм учил икономика, менеджмент, пиар, маркетинг и мисля... Какво ще стане с музикалната кариера? Ще се менажира сам Ще и ще се менажира. продуцира. Да, Това е то е. най-готиното. Да, и хубаво е по принцип всеки един човек да има поне, освен областта, в която е добър, да има още една, която да му помага в тази, в която е добър и да я усъвършенства. Абе да има две области, в които да е добър. Абе да, малко тук имаме принцип, ние имаме такъв менталитет, всяка област да сме всичко, нали, и вся и все. Ама понякога нищо не сме добри. Да, това нали знаеш, Това е опасно. с странно развитата личност синдрома. Прави много неща и нищо както трябва. Но надяваме се при тебе не се получи така. Силно. Сега, четах, че освен с музика се занимаваш и с организиране на мероприятия, каквото и да означава, фотография и, забележете, бойни изкуства. Така, да. Да, и трите са верни. Верни, Да, както и да е. Защото, примерно, за организиране на събития, преди да започна да музицираш. пея всъщност, бях от една друга страна на музикалната Индустрия. индустрия. Тя беше озвучаване, осветление и, така да кажем, менажиране на събития, на евенти, нали?
И Тук всъщност наши- с всички музиканти, всъщност аз съм работил, може би някои от тях не си спомнят, тъй като бях, може да се каже нещо така, помощен персонал, но примерно, сега само да се сетя, те сме ги озвучавали по морето, но не мога да се сетя точно къде, но си спомням с Тунче сме го озвучавали на Аполония. Всичко ще си кажеш, Рапи. На Всичко ще си Аполония и кажеш. правиха тогава Percussion Impact с Христо Йоцов. Сигурно Да. Стунджи, затова така любезно те пусна да подумаш. Да, Останал е да. доволен. Всъщност да, с него си спомням, че сме работили наистина много пъти. Ние сме така в Бургас, нали? Тя е една фирмата и сме бачкали наистина много с различни музиканти и това ми помогна много и в последствие, когато общувам с екип, с хората, които са зад сцената също. Виж сега какво се е получило. На формата, нали, откъдето той така, дето казва, се катапултира, е отишъл при звукаря и му е казал, че няма да ми пробутваш тука, ще ми пуснеш това и това. И ето Ма няма лошо, всички Няма. да са като него. Трябва човек да разбира от тия неща. А я кажи за бойните изкуства. Бойните изкуства са ми едно нещо, което се занимавах преди да вляза в X Factor. И то беше наистина едно много странно бойно изкуство. Казва се Винг Чун. И това е бойното изкуство, всъщност, което е тръгнал, след това е направил Джит Кун До, Брус Ли. Майстор Ип Ман. Не знам, може да си гледал филма, много популярен беше Ип Ман. Един филм. Бойното изкуство Винг Чун е главно самозащита, ефективна самоотбрана. И там ние не се бием така. То не е спорт по принцип, защото удариш ли няколко пъти, по принцип човека трябва да е на земята и едвам да диша, нали? Толкова Това е сериозно. Да. Виж сега, това не е така, нали? Или той, или ти, нали? Няма как, да. Но сме много културни хора и първо гледаме с думи да се оправим с хората. С добро, Ако не стане, вече тогава... Да, Както се казва, като не стане с окрот, се сукютек. разбира се. Да. Това си мириш на барабани, аз се чудех защо. Защото като развърти палката и ще има с две точки само. И ще остане така. Стане страшно. На колко си години, бе, Равка? Ставам след... Коя дата сме? Не ме питай за 2013 такива. 2013. Значи ставам скоро на 20, на 29 януари. Юбилярче съм. Ти си непълнолетен още по щатските Не закони. демоните се, не дейте. Не, по По щатските закони. щатските. Няма да ходим още в Америка, да. И ставам на 20 и чакам с нетърпение. Ще отпразнуваш ли 20-ти ти рожден ден като 20 години на сцена? Значи 20 дена ще празнуваме. 20 дена ще се празнува. Наистина даже приканвам всички, които са Жители на България, около жители 6 на милиона България, и половина. заповядайте в София На площада. на 29-ти. Ще разберете къде е На мястото. 29 януари, бе? Фейсбук следете. На 29 януари ли си Разбира рожден? се. Единият ми брат има рожден ден на Така 29 ли? януари. Много е приятно. Жив и здрав. Аз той. чуя, що си ми симпатичен. Благодаря ви, Да. брат ми, и ти си жив и здрав. Но, добре, как се виждаш тогава след 10 години? След 10 години удар тяло, все така 1,60 м и Не бе, ако искаш поръсни малко. Дай и до може метър. би, да, и може би вече с 2 песни. И авторски албум отделно. Да. Не, вече, може би с 2 песни песни, казвам, че да. той не е максималист. Кара лекичко, бавно, обаче. Виж какво, може са 2 песни, обаче да е спечелил като за 300 в България. Това му пожелавам. Дано. Сега, ти обикаляш по клубове, сигурно сериозно. Да, сериозно е. И то... По-сериозно ли от поп-фолк певците или почти толкова Не, сериозно? виж сега, тях не можем да ги изпреварим, но ще ги изпреварим. Може би ще се изравним в даден момент, но като цяло, наистина, в последната година музиката, бега музиката, поп музика, R&B, хип-хоп, наистина много напреднаха. Нещо, което наистина се очакваше от доста време. Имаше така една дупка, може да се каже, паузичка. Не може, а директно дупка, да я дупка наречеме. имаше, но... Както казваше Нешка Робева, зеро. Но ето всички виждат, Зеро като Да. е зеро. Огромна. последната година повече от 10 хита се излязаха на музикалния пазар и наистина това даде една така надежда за възраждането на златните години на българската музика. И те вече стават златни. Сега сме сребърни в момента, но Малко по ще се малко. позлатят, да. Скоро ще се позлатят. Някои ще се позутат, аз И лично да. ще си останем сребърен за винаги, но кой каквото му.
Абсолютно, да. Добре, а от смисъл, изморят ли те участията? И умората е, да. Пресипваш ли? Пресипвам, аз виж как говоря сега плътно. В принцип това нямам такъв хубав глас, така за стембър, нали, да говоря по. Викаш по-ти смотан Да гласец, говоря но като днес... Но моят, по принцип, гласа ми е малко по-тънък, така като на момченце. И Обаче викаш, сега се получи. С нощи празнувахме рожден ден. То до сутринта, до 6 и така малко, да. Да. След това отивам да спя. След това след предаването. Отивам да... Не бе, ходи още един рожден ден и Защото- утре ще си като Бари Уайт. Знаеш ли как? Ще ти се получи. Отзад но- в гримьорната малко поспинках, така че да. Това е добре. Рафи, чакай да имаме какво да пита. Я, Добре, имаш и ти нещо, което аз не те питах, обаче искаше да кажеш. Без да правиш реклами. Без да правя реклама. Защото ще им се иска да му уволнат, но няма да има как, защото, както ти казах, не съм дори и назначен. Много ме затрудняваш. Сега аз бях подготвил няколко реклами, арменец съм, няколко приятели арменци ме помолиха да рекламираш златарските, тяхната часовникарските магазини. Нали? Но сега няма, ти не ми Не, даваш сега тази не става. възможност. За жалост, ми нищо другия път. Другия път ще ми позволиш ли реклама? Ще ти да позволя, направя? да. Добре. Ще се подготвя по-стабилно. Подготви се. Искаш ли да кажа нещо за финал? Да За кажем, финал? Да ни е готино. За финал мога да кажа, може би към тази камера трябва да гледам. Нали, маха ми там. Добре, как момчето Оператора дойде прави. и разбра къде да гледа? На мен ми е 18-то предаване. Аз мога да И така кажа не защо, разбрах. защото режисьора работеше с мен и в X Factor и ме е тренирал и затова не знам дали иска да му каже името. Той му го пише после. Не му Наско, казвай, че ще го Наско, губят. много си добър. Евала. Yes. Така че на всички, които гледат неделя по 3, така, искам да им кажа наистина да подкрепят музиката и така да се усмихват ето така, като тази прекрасна физиономия, която е до мен. И гледайте много така да подкрепяте българските музиканти. Виждате, ето това са едни от най-добрите български музиканти, едни от най-добрите български поп, рап, R&B изпълнителите. Първо ще вадят своите хитове. Така че слушайте повече българска музика и пожелавам на телевизиите да дават повече български песни в ефир. Тази телевизия дава, но Да. другите телевизии Да. ще видим. Благодаря ти много. Беше ми ми драго. драго и ми беше приятно наистина да си поговорим. Дет се вика ведър младеж и само ведро бъдеще ти пожелавам. Благодаря на Рафи, че беше мой гост тази неделя. Вижте и чуйте сега Сантра, друга